За Батановци много ми се искаше да излезна тук с един план за спасение. Той е плана. Няма какво се спасява в Батановци. Всичко е сринато. Двореца на културата е сринат, самодейните състави са разпуснати, децата ходят да пеят, да танцуват в други градове. Стадиона е нарязан за желязо, завода е сринат до земята. Култура, икономика, политика, спорт нищо не значи. За 20 години преход, криминален преход, това е в Батановци. Трябва план за ново изграждане на Батановци и аз смятам така. Стадиона да се отдаде на концесия на водеща фирма, свързана с футбола, свързана с отборната група, да се направи база за тренировки, така да има 10 футболен отбор. А защо не и мъжки? Културният дом, то самодейността идва от хората. Привличане на младите таланти, целият спектър, хоро, модерни танци, театър, кино. Спорта и културата е така. Училището от средно, общото образователно училище се превърна в основно, защото децата бягат. Няма развитие. И най-важното, откакто е град, откакто е село, Батановци няма православен храм. В момент, в който чужда държава насажда и полива гъби, минарета и джамии, моята държава не ми прави православен храм в Батановци. 3000 души са без дух, без род, без родници, без душници. 100% от населението на Батановци е православно. Християни. Нямат храм. Това, което ме възмущаваме, че друга държава спомага изникването на джамии и минарета, подобно на гъби, полива и ги старателно. Това е ясно. Целта на тази държава е да ислямизира, да претопява и да завладява икономически. Моята държава не ми строи храм в моя град. Има един параклис в гората, който е разрушен и не приема хора на Великден. Представете ли си? На Рождество не приема хора. С всичко мога да правим компромис, с материална база, с всичко друго, с инфраструктура. Но с духовността компромис не трябва да се прави. Така загиват нации. Културният дом имаше кино, самодейност, собствен театър, хореографски групи, хоро, танци, модерни, народни. А сега имаме едни кутери и те не е на празно, като отиваме в Смолян, не викат Перник сте кутери. То, освен кутерски празници, ние нищо не правим друго. Ние сме си кутери. Бездушни, атеистични, без храм, без нищо. Точно това е причината, точно за духовността да се бориме, че когато има ден на града и като излезнат едни хорове от българчета, едни добре образовани деца, едни добре подготвени спортисти, певци, тогава самия облик на деня на града става красив, български и се усеща духа на България. В момента деня на града се провежда циганско плюскане на кебабчета, което завършва задължително с бой. Хората до такава степен са депресирани и са изпаднали в една апатия и летаргия, и това от години, защото един и същи кмет доста време управлява. Преди него имаше един още по-голям, който избяга в Щатите. Хората са в апатия и нищо не казват. За нищо. Спортната база е стадион с дренаж, такъв, който на стадион Миньор няма дренаж. Батановския стадион има. Може да е една чудесна спортна база на отбор от тази група, може да е база на националния отбор, защото сега с новата магистрала тия за 20 минути са тук. Ето как може да се развие и с едни повече средства може да се направи комплекс и да има къде да се спортува и да има тия деца да останат в града и да работиме за развитие. Давали сме го като идея на сегашния градоначалник. Той казва, аз съм от СДС, кмета на Перник е чермен, ние не може да работим, не може заедно да дърпаме каруцата. Това е, раздели и владей.